Госпожо, бихте ли се представили? Да, Сабина Нинова Сандова от град Бяла Слатина. Преди колко време ви преглеждах? Преди 4 години. Така. Какво открихме? Камъни в жълчката. Знаехте ли, че имате камъни? Ми ходила съм на лекар и ми казваха, че жълчката е само прегъната, без камъни. Когато дойдох при вас, се установи, че жълчката е пълна с камъни. Дадохте ми билката 3 дни и на четвъртия сутринта изкарах много големи камъни в зелен. Колко големи? Долу горе? Ами, колкото маслинова костюк. Колкото маслинова костюк? Да. Много ли бяха? Ами, 16 отбраха и повече ситните не ги... Те ситните, те не могат да се съберат. 16 на брой. Така. Проверявали сте захарта, защото вие имахте диабет? Проверявала съм, до 8 съм стигала захарта. Нали, почувствах пак болки от десната страна и дойдох преди един месец сега. Изсвърлих отново камъни, обаче бяха ситни. Значи по-малки. Като царевица зърно. Да, такива по-малки. Да. Направих билката с мед, нали, и стана ми така по-лошо. Отидох на проверка за захарта и захарта ми беше 3,8. Лекарите нищо, че съм ползвала мед. Да. Лекарите не повярваха. Не повярваха, даже втори път ми направиха и пак установиха, че същата захар 3,8. Значи може да се лекува и диабет. Да. За в момента, нали, съм стойностно, но един килограм мед да изпия за 3 дни, захарта ми беше паднала. Да. В нормите 3,8. Да, в нормите 3,8. Много ви благодаря. И аз също благодаря.